Век. Така, здравейте на всички от YouTube, аз съм Пепи и това е едно клипче на Сорс, отново с Гърги Гадров. И пак ги бихме. Георги Гадров, така ще гледате малко сега геймплей на АВП, така малко така, така щурти, души, почваме да играем. Другото аз съм из твой отбор. О, Гошо, моля АВП-то, махай се. Ама аз имам АВП, така че не ми е нужно. Бум! Охо, айде, тут, майте, тя умирам! На 30 XP. Бе, къс съм от как скачвам човек. Сега взема се самоубия. О, фас минах из другия тим, мамо. Охо, имам, имам. Ох, ох, маша, в главата беше това, в главата беше това. О, Гоше! Лад, трябва да видя кои програми ми работят, човек, че нещо много ми лагва. Тук съм ги на камера от 120 програмите. Мене фопоса ми върви с 150, така че проблем никак. Ама аз съм слаб, това ви... От 130 до 150, дами и господа. Той има за имения му ден, подариха нов лаптоп, мога да каже даже хората. Ей, сър, модел го забрих. Някакъв малумник ме хетна като пълен дебил. Аз сега изключвам програми, така не съм ви видел. Но ще бъде яко да те хетна, човек. Аз ще му стоя рафа къ. Как графа, видим. Графа, от. Айде, де! Като изключиш те програми, взема да... Взема да... Взема да се буда от... Динг-динга, динг-динга. Между другото... Между другото ние се събираме в събота, ако искаш... Не знам, да... Ако искаш ела. А, ще да... Че съм... Ми той е оня спас... Аз вече пуснах клипа. Хора... Така, е се пак. Така, хора... Продължаваме. Добре, окей. Сложа... Ще съм на местото на Кристиано Роналдо. Ти склип ли си, бе? Да, бе. Така, хора... Де то, бе? Тей, бе, долу. Не знам, що ма... Зайчо, прото! Нещо компютър от... Нещо от два дена започна ми се бъхти. По 20 FPS искава на, на това, което е невъзможно. Поне искаваше по 60 FPS минимум. И аз да се му видя настройките. Си му ги напълна ниски, защото имам за това. Rampage. Аз съм номер едно, хора. Еми да, това съм на много такова, брат. Хора, компютър му се преба от всека, не? Не бе, пуснал съм си на най-високи настройки, плюс съм си пуснал програми, сега като си напам всичко на нормално и виж как ще бачкам с 70 FPS. Теляре бе, то не мога сме развадена. Аре, паня тая. Тя значи е ми лагнат човек. Теле, тия съм ги наприл дроп, човек. Кой е жив, бе? Теле, то ме уби без диска. Къде? Хора, вижте го, вижте го, вижте го, хора. Гошо. Айде, бе! Моля се, плиз. А, няма да стане, брат. Хора, сестра ми схили. Аре, бе, стига се без... Метни му просто отгоре гранатка да го запалиш целия. Нямам граната. Опа! What? Той ти мете такива. Приготви си глока за хедшот. Леко само да не паднеш. Къде то? Умри, бе! Хора, виж такъв брутален кил. Човек, тук даже не ме забеляза, той си гледаш и той дом се забеляза. Датата пише репорт. Ще ме репортне. За хак. Кой, бе? Датата, защото е некадърник и не мога да играе датата. Ето, пак го убих. То са къде е? Его е то! На нашата кое! Във водата! О, паня тая. Чакай, че падам от високо, да няма самоубия, да си изгубвам снайпер, че то ми е едно от любимите оръжия. Ума, аз хвърлям бомбата направо в водата, човек. Ти горе се качваш на кулата? Да. Его, его. И двамата са там. Его е, и двамата чакалчета. Чакай малко. Хора, Гошо ми изневери. Гошо ми изневери, отиде из другия тим. Къде е то, бе? Аба, играта сама ти изневери. По-точно играта сама ми изневери, човек. И защо по дяволите FPS-а пак ми се бъгва и ми стои на 110? Трябва да е 150. А, ето прави, 156. Аз съм на 5 XP. Ще биде нещо чудо, то с бомба метна. Даже можеш да видиш клипа как ти взе хедшота. Направо, виж, той стреля нагоре нещо.
мърда мерника, той сигурно не е. I'm hack. Да, го репортам, бе. То няма как да се. Бах ти ма умника, това моя. Репорт. И нищо не става, пишеш репорт. Той си го някакъв админ. The King Ghost Nigger. То трябва да си пише. Да е админ. То си пише отстрани админ или не. Аз преди бех VIP, помниш ли? Да. И си презареждах кръвта. Чува се да се направи па VIP или няма смисъл. Искаш да презареждаш кръвта, искаш по-лесно ме убиваш. Да. Ама панема ти минут номерчета, трябва в пата убивах и преди и сега. Па сте мачкам. Ама аз вече се отказах. Не мога смери нашия деца. Леле, бате, продължава половин час. То съм уби. Хора, най-накрая. Аз сега продължавам изклането. И той нашия се му уби. И аз съм без снайпер. Опа. Не може да получа с това тъпа вода. На то ще ме чакали. Аз съм сигурен. Гледай го, кой така мърда там, бе, ме дразни? Точно аз, защото знам, че слушаме цъпкаш. Ох, това ти межда. Гледай го! Не, човек! Той се стрелка и сина това по... Не бих една секунда по-бърз. Ти умираш. Беден бисквет, лед. А къде е вашия? Беден бисквет. Гледай го, малумни, как стреляме! Не, бе, бе! Бум! Хора говорят! Някои хора говорят! Така хора? Леле, двама! О, датата, машината! Кова дата, бе, един от това пък и това, като ви изкараха, вече ме уби! Ама имате някакви компания отдолу! Ооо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 
е руф, ма. Аз съм пълна машина, 14 от 2. То клип стана просто перфект. Ама разбива се мафия теги, който... Хора, вижте, просто пълен слабак. Пусе точката, защото от тук аз имам псуни много яко. Къде толкова? Опа! Ясно. То ти го набре в 4K-та. Томаша, да, това е много. Това ще е последен рунд, така че си взимаме АВП, да видим какво ще направим. Да не като предишния път да ме убият. Уа, то ми да! Мама, ти мухшата. Гръмни са, бе! Айде, не! Абе, ей! Шут! Опа, умрехме си. Хора, дали ще ги вземем и тримата, ще разберем точно сега. Мхм, ще ги вземем. Да, хетрик! И тримата ви взех. Хетрик, направо. Айде, аз точно минах из твоя тим. Ами, аре, това ще е за последно. Чакай, бе! Чакай, дай ме АВП-то, Дота! Не! Не! Пак ми дека АВП-то! Ай, си ктьор, аз ще съм убил. Аз не ми пари си купа. Той е свършил и времето да си купа оръжие. Оф! Бах ти убиха ми като пълно нищожество. Айде! Взимай хедшото, бе! А, хора, това ще е за клипа за днес. Здраво ви харесал. Дайте лайк, дислайк, ако искате и бай, кажи чао. Чао. Бай, бай. Айде, точно на края, сам срещу всички. О, хора, дай да изгледаме Гош. Видим какво ще направи в последните минути. О! Пръснаха го гът с пилешки мозък, така че, аре, бай!